И така, ето ни в следващата серийка, 10-та подред се надявам да е. Така ще е, да. Майнкрафт маняци, продължаваме нашия мулти-хардкор. Техник. Виждате вече, тук лекичко съм пуснал в действие този въглищен бойлер с стим парен. Екстракторчето, тук е нещо малко трудно се получава, дъжд на вятъра нещо проработват, не мога да разбера защо. Пара има, всичко има до дупка. Малко баглива работата тук е, не е ясно защо. А познайте какво беше това. Гръмна тук нещо. Както и да е. Обаче интересно е всякото и нещо, като го направим. Хоп. И почва да работи. Защо почва да работи така сега? Между другото, може да се направят тия бронз. Пайп. Те са по-скъпички. Вижте по колко много бронз отива за една тръба. Ако го направим, те са тръби. Дали е тук така? Тъй го сложим. Същото е. Прави едно и спира. Ево, прави едно и спира. Що-то и не знам. Я да го знам кое. Някакви багнитите пак някакви просто ти. А, ман. Важното е, че работи. Така, малко да се изчистя от към ресурси, така, железа, това, така, тук смятам отгоре да наслагам малко инструменти, направих няколко, виждате, двигателчета. Тръбички, това бяхме и предния епизод. Тук разни инструменти, ти мая хубаво да са. А, къде ми е отверката, бе? Ето ми е отверката. Така. Тук разни други буклуци. Таз кофа и тя тук. Виждате тук две обикновени двигателчета. Тези, те са правят елементарно. Обикновените редстоун двигатели, обикновено бутало, дъски и колелца от дъски. И така. Тук брахматка да продължава да чатърка. Аз не знам нощ ли е ден, лета и не се вижда нощ. Да отида да видя костенурката нинджа долу какво прави. Тя трябва да е свършила отдавна. Оо, тук дърва ли няма вече? Не трябва да оставаш без дърва, да? Не трябва, ама остава. Добре, няма значение. И тук е, и тук е долу горе също, но няма значение. Така. А, я да взема малко повече въглищач. Така. Отиваме при костенурката нинджа. Така, откъде се слизаше? Май от тук беше. Оп, пак ще объркаме, да. Нещата са ясни. Тук си да научавам пътя вече.
Слях 4-5 пъти. Хоп. А, ето тук. Уу, тя вече приключила. Я да видим какво е изкопала. Така. Това тук го бях запушил, защото беше една вода. Уу, лоши пещерички. Така. Уу, каква пещера отгоре тук? Така, добре. О, ето, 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 ето. Любимите ми кварцови кристали. Ах, както е нямам. Няма значение. Ще ги уберем после. Сега, тя тук така тази костенурка, не знам дали е свършила въобще. Не, не е свършила, просто се е запълнила. Майката се запълни и спира. Виждате. Интересно е, че такива работки, като копай, и... Да, много е тъпо, защо не влизат в тези торби автоматично. Не мога да разбера аз тия работи. Ето тази торба, гледай се. Може би трябваше да натисна с някакъв клавиш, който ще май... Нещо сега ще натъпча с буклуци. Та така. Добре. Възможно ли е да свършила? Ами май се свършила, щом така. Добре. Сега, много ми е интересно. Искам да напиша пак. Дължина колко беше тя? 30. Така пак. 30, обаче височината мога ли да я напиша минус 10? Yes. И чакай, чакай. Гледай. Виша. Ко направи тъпата патка? Право ме писна от простотиите. Къде отиде това, което ме трябва? Тя го щупи и вика, искам чест, за да продължа. Много странно се получи. Така. И само то или беше, дай то и така другото е. Айде бе, дай ми я той бе. Няма ли да влязат вътре? Добре е при... Айран влиза, копъра не влиза. И ти ми обясни защо. Тъпоти и в тази игра само. Кафа.
Тя обаче чакай, чакай се. Тя обаче иска чест, ама тя иска чест. Минус 6. Не. Не е готов. Така. Искаме, исках да тръгне да копае надолу, обаче защо? Не ми се получава, не знам. За целта ще направим следното. Ми нищо не мога да направим. Ще се върна с празен чест. И така върнах се. Малко се изнервих от тия и направих един и един Iron Chest, един Gold. Честовете знаете как стават. Около обикновен са Iron за Gold, Golden, златния, злато около него и така. Аз го направих Iron, хоп и готово. Да не се занимавам. И командата беше същата както от 9 дадах, минус 8, не знам защо. Тия го сега ще ги прибера. Другия даже ще го оставя тук така, малко като резервен. Така да има малко повече. И ще се качвам нагоре през това време. Тя да се чука тук, да се трака, ма занима. Така. Престои време. Аз отивам да видя за какво иде реч нагоре. Видим дали тези тази машинка трябва да съм до нея и да пускам постоянно тази пара. За да правим кабели, гума от нея кабели или нещо по-автоматично ще има. Просто е бавна и трябва време. Което се надявам да е бавна и да е трябва време, а не нещо да е бъгливо и да трябва да чупа всеки път. Аре бързо, и влизай в къщата, че... Тъй. Добре. И той го напълнихме обаче. Един чест имам с тези камъни. Втори почвам. Комати. Той пък ми харесва красив камъки. Я видим тук какво стана. И няма, нищо не става. Иди, че ми обяснява и за кой да речи тая пара. Няма. Това е тая бъдня. Трябва да направим един от тяхните кабели. А, не беше Steam, а беше бронз. А то с кафе. Че той... Този дето е с по-малко капацитет иска повече ресурс или... Тата си игра е луда, бе. Боже, 6 бронзови платки за... Я да видим.
Имаме бронз, имаме инструмента. Другия не го знам какъв биш. Какъв биш другия инструмент, дете с кашива. А, ключа. Не отвърката, ключа. Тук имам ли ключ? Ево. Та така. Я да им сега. Хоп, хоп. А, нето и ве, трябваха ми планките, ве. Що тъй не искаме лаги клепа? Нищо не правя в момента. Брас ингът. Добре, бе. Какъвто искаш ингът. Тъй. Останаха 6. Ключ и правим така. Ларж, бронзова, така. Флуид. Взяваме една. Да видим една. Хоп. Така е добре. От тръба. Тъй, и какво? Направи една и това беше. Тъй ли? Няма нещо бъкливо тук. Пара има, не мина. Аре, отвори са етапно. Криги, давай тук да правим работата, защото не е добре. Тъй, направи едно и май спряме. Не е добре работа. Няма да я чупата с тръба и да я слагам на всеки. Еми, мога ли само простотиве? Тук свърши парата, добре. Това е добре, не? Това е малко така. Парата да свършва, да не гръбне нещо, че не съм работил с парни тъпоти. Много и не съм вещ в тази парна среда. Къде 9 още имаше. Така, сега, как се правеше кейбъла най-економично? Его, 128, бри, много е, 512, бри, колко, 8000 на тик. Добре, така. Едно такова прави и дно. Друг вариант няма вече. Преди имаше, ама. А това се прави и гледай какво правим сега. Трябва ни машинка. Да, метал формер ми трябва. Да. Тоест метал формер, можем ли да го направим? Ма то е със ток. Да, него не можем. Бронзова. Я да идем. Бронз ворк. Бронз плейтик. Какой ти? Не. Бланс фърнич. Прижа. Да. Така. Няма да стане нашата работа тъй. Трябва да правим и клещи. Неизбежно е. Така, клещите са 3 айрантинки и 2 такива.
Много. Три такива и малко тиники. Две такива тиники. Ето ни един чифт клещи. Сега клещите, кубещо и... Слагаме три чат да се чука. Така, слагаме ги. Чат. Направихме малко кабел. Така. Така. Сега. Тия Steam машинки тук са добре дошли по принцип. Тук обаче естествено нищо не работи. Уникална тъпотина. Уникална. Право не знам, уникалната пътия. Гледай какво става. Аре бе, отвори са бе, отвори са бе, баглива. Ей, слагам го и тръгва. Каква причината да не тръгва, един господ знае. Енергията отдолу ли трябва да се подава? Чай да изкупая отдолу да я това. Нищо няма, никъде няма. Тъпотия. Та потия. Ако ми кажеш, че е на мина бюро малдия, слизах в подземината и се качвах и нищо. Майната ти, за сега те оставям тъй. Ние имаме първи кабели. С тях, какво мога да направя? Чуда са, какво да направя сега. Лава имаме. Мога да направя един геотермален генератор. И оттам вече... Но се чуда дали да домъкна лавата до тука. Това са около 200-300 клетки. 300 клетки са 5 стака... 5 стака тръби. Никакъв проблем не е за тръбите. Проблема е, че 5 стака... Трябва да събирам... Както си. И това не е много проблем. Все пак сме до пустинята. Но... Ще отнеме време. А, този път май потръгна нещо. Прави второ. Май отдолу трябваше, а? Не е истина. Ставям го да работи тъй сега. Не знам каква е тъпата причина да се спася. Така, семейте.
А. Генератор. Геотермален генератор. За него ми трябва обикновено генераторче, печка. Стил машин. Оф, не стил, стил, стил неща. О, и това не мога много направим. А, ето е. Ключ и 8 закалена стомана. Си върни. Мини закалена няма, но може да закалим, какъв е проблем. Печки бол. Е, сега не е точно в тази. Така. Тук е нещо, нещата взеха да се получават. 9, да. О, Боже, отдолу е трябвало да му се подаде или пък, абе, не знам. Майната му да седи там. Те е тъпа игра, отдолу нямаше нищо. Така. Какво правим? Е, как се прави закалена стомана тогава? Чай, нищо, аз си бъркам коста. И добре, а как се трябва с това? Нещо... Има нещо с бъркан тук. Как се прави... Рефайна две... Айрон... То няма рецепти за рефайната ирана. Нещо, нещо има гнило тук. Ма нещо гнило, май. Не с това. Какво ингът? А, май правя. Ето са иран ингът, кога го правим? 27. Пусти. Глупости на търкалите. Въртим се нещо в кръг ми се струва, но... Стайлнес. Ти тъпни неща. Ничи нямам стил. Нямам. Нямам. Трябва хода в градовете. Та така. Така, тая тъпотия за да работи. Добре. Това поне мога успокои. Гледай да спиш. То така, сега. Смятам в тая серия, която вече е време да приключвам. Направихме вече, почваме да правим доста гума, кабели, всичко. Сега ще я да събера дървета, защото тук всичко е изгасна. Ще презасадя нови. И следващия епизод вече ще умуваме как да правим генератори. До нови срещи!